Опа, здравейте всички! Днес сме на Нюк, заедно с The Suspect и неговият отбор от Флейта, Сонар, Банджо и Пъфин. Флейта, Сонар, окей. На Нюк играят 11 на 2 резултата и то не е в полза на нашият заподозрян. Така че ще видим какво става той, на кое място е в неговия отбор в момента. На първо място 13 на 11, опитва се да ги кери във момчето, обаче не става. Опа! Опа! Тук просто ще замълча, защото и двете неща, които ги направи сега, бяха много съмнителни. И мерника му сега в момента, както виждате, преди малко дори не беше насочен към някъде, просто беше към стената, за сякаш иска да види къде са тези от противникови отбор. Този драпа нормално да го чуя, аз го чух даже. Да, ще видим. Сложи си мерника по-надолу. Сега ще го сложи сигурно на прозореца. Всеки момент. Всеки момент. Не. Да, тук вече би трябва да знае къде е. Оу, това беше също с доста гадно стреляне. Даже се очудих, че го оцели въобще. Докато се движи. Браво. Но... това преди малко, което го видяхме, беше много съмнително. В смисъл... Не знам как знаеше, че он не беше в тяхната база. Може да е бил афака и преди това. Но... Нали, онзи отляво и след това този в базата и след това този горе, в смисъл... Трима човека. Не знам. Сега ще видим. Отново мерника му не беше никъде. Мерника му е точно така застанал, сякаш иска да види тримата, четиримата там през стената. Да, тук го видя. Умря. Странно, че не го чу. Ето сега отбора на Suspect стават кънтертерористи вече. Второ полувреме. Ще видим. В смисъл, тук е момента, в който могат да отбърнат играта и може би са ги репортнали терористите за това. Просто този мап е много city-sided. Не успя да го убие този. Но ето в момента Мерика му абсолютно никъде не е. В момента седим на някаква позиция, но преди малко Мерика му беше абсолютно никакво място. Беше точно така да се виждат и тримата играчи. Не, стрелянето му няма да го коментирам. Стрелянето му е... Нали. Мисля, не може човек с такова стреляне да има такъв гейм сенс и да... Нали да... Да гледа абсолютно всички тези точки. И точно в базата, където има шафата, което някак да знае просто. И да гледа по средата на нищото е много, много подозрително. Странното е, че не виждам някаква, кой знае каква комуникация с неговия отбор. Играта на... Ето в момента оставих аутсайд. Аутсайдът в момента е съвсем свободен. Така че може би играе сам. Или са отборниците му, които са му приятели, най-вероятно не са много интелигентни. Но тук отново чака на тази позиция. Ще видим този рунд. Той като цяло нищо не прави цяла играта. Просто седи на едно място и гледа тази точка. Никакво движение няма при него. Но от друга страна играе на такава позиция, на която трябва да седи там, така че... Отново си премести мерника на никъде. Отново си премести мерника, за да гледа се едно този отдолу. Виждате ли отново?
Мисъл, мерника като му е там, не може никой да убие. И отново го премести, когато точно играч, точно когато преминал там. Не знам, опитал се да прикрича игра с лохак. Обаче ето виждате в момента погледна и на там, на където и другия терорист. Точно когато терорист се доближава до мейна на НАТО, го смоква. Да, току-що умря на рампа един от неговите. Би трябвало да знае да ротейтне на там. Оу, тази глава. Тази глава. Добре, много странен начин на игра има. В смисъл, прекалено съмнително играе. Виждам, че се опитва, ако играе с лохак, да го скрие. Но... поне мен няма да ме заблуди. В смисъл... на 90% съм сигурен, че този човек играе с лохак. Да, няма никакви съмнителни килове, с които, нали, да го докажа точно, но още от първия рунд видяхме, нали, къде си постави мерника, виждаме къде мерника му е през цялото време, посредата на нищото и точно където се виждат всички терористи отстрани. Мисля, аз, ако бях нормален играч, ще си държа мерника на определена точка, откъдето някой ще излезне, смисъл това е най-логичното нещо. Няма си държиш мерника посредата, там е пише А. О, он си го стрелна през стената всъщност. Онзи му направи лобенг, пит се да го убие. О, това беше доста добро. Надявам се сте го видяли. Терористът беше срещу него. Да, умря. Ще умреш ли кът? Терористът го взеха този рунд. Видим колко още рунда ще гледаме, дали ще гледаме до края на играта ми е интересно на мен. Аз честно казано... но! Добре. Аз честно казано бих предпочел да гледам абсолютно целия матч. В смисъл всичките хайлайтове на The Suspect, докато е жив. Така само с по 5-6 рунда по-трудно се преценява. Може някои неща да са изпуснати от матча и няма как точно да се прецени, нали? Не знам даже как точно ги определят, нали, как да кътват и как не. Е, тук вече трябва да се ротейтне. Тук вече трябва да ротейтне. Защото то на рампа умря. Той ще седи тук отново, не на място ще седи. Просто седи и чака. Видяхте ли мерника му къде беше преди малко? Охо! Не, не, не. Просто видяхте ли как погледна надолу? В смисъл... Ето го. Лохак е, в смисъл... Опита се да го прикрие, обаче не му се получава. Сега ще чуя от коя страна да пикне това. Но успя да го убие. Това просто някакъв пич, който е абсолютен ретард. И играе с лохак. Предишния рунд беше абсолютно вече доказателство, че играе с лохак. Да, мога кажете, чул ги отдолу, нали, че минава това, че кой нормален човек ще погледне под... него, кой ще гледне в пода, не би трябвало да гледаш по пода, би трябвало да си гледаш стълбата, защото там ще ти дойдат или да се преместиш по-напред, за да не те убият от базата, ако чувам минус. Ето вижте ви... тук да речем, че куршумите ги вижда откъде идват, айде, от мен да мина. Тук, нали, мога да го обясня, но... миналия рунд, първия рунд... като цяло позицията му на мерника... не... не е легит просто. Просто си личи. И отново видяхте как погледна към това долу, ето под него. Сега ще се опита да го намери. Ето го. Той през стената го видява на къде отива и... вече е ясно. Обаче седи на една позиция просто за да... за да не го заподозрят терористите. Обаче се радвам, че някой го е репортнал всъщност, защото са оцелили. Аз честно казано не бих го репортнал, защото от моята гледна точка няма да изглежда чак толкова подозрително, предполагам.
Знаете, в момента вижте къде има Мерника. В момента никой няма... Ако някой скачи от стълбата, случайно ще го убие. Мерника в момента не е разположен, че да види терориста, който в момента слиза на рампа. Ето. В момента отново. Той вече знае, че терорист е слязал на рампа, защото го видя току-що през стената. И слиза надолу. Вече е готов да ги избие. Знае къде е другия терорист, разбира се. Ще се качи нагоре по това. Его, знае. Просто вече абсолютно сигурно, че играе с лохак. Никакви съмнения. Надявам се и другите хора, които гледат този Overwatch, да са го забелязали и да го репортнат, защото то наистина заслужава бани, защото абсолютно винаги ми отваря някакви новини от Катовица, защото... Гле, абсолютно винаги. Не ме интересува, брат. Въобще не ме интересува. Не, няма им асистенс, обаче има лохак със сигурност. Няма други помощи и не грифа. Нали, не е правило, нали, грифане, но със сигурност има лохак, затова мога да го репортна. Репортвам го. Ако не сте съгласни с мен, оправете се, нека ви чуя мнението в коментарите. Това е всичко от мен. Чао!